Защото днешното дълбоко гмуркане е посветено на нещо, което съвсем скоро ще пренапише правилата на ежедневието. И то за абсолютно всеки. Мгм. И когато казвам всеки, буквално имам предвид точно това. Промяната няма да остане затворена, нали, само в офисите на гигантските логистични компании. Тя ще засегне всеки човек, който спира на бензиностанцията, за да зареди автомобила си. Или просто пазарува в местния супермаркет. Точно така. Днешният ни анализ е фокусиран върху едни много специфични данни. Източникът ни е един детайлен документ, озаглавен ETS2.docs. И мисията ни днес е да дешифрираме тази наближаваща нова реалност. Да, защото тя наистина наближава бързо. Пътен транспорт. Защото данните започват с един, доста стряскащ факт. Очаква се скок на транспортните разходи между 3 и 8%. Което не е никак малко. Никак. И първият логичен въпрос, който изниква в съзнанието е, кой в крайна сметка ще плати тази сметка? Този скок в процентите повдига, може би, най-важния икономически въпрос за следващите няколко години. Значи, това, което прави дискусията изключително критична точно сега в настоящия момент, е едно измамно усещане. Усещане за време ли? Точно. Усещането, че имаме много време. Защото датата на влизане в сила е 2027 година. И за много хора това звучи като, някакво далечно бъдеще. Но в света на бизнеса, в логистиката и дългосрочното планиране, 2027 година на практика е утре. Аз съм напълно убедена, че данните не просто описват поредната нова такса, те очертават една напълно нова архитектура на европейската икономика. Вече няма да говорим само за преместване на стоки от точка А до точка Б. Да, не е просто транспорт. Не. Въглеродният отпечатък на всяко едно такова движение ще получи своя съвсем реална, измерима финансова стойност. И за да стигнем до отговора кой ще поеме тези допълнителни проценти, първо трябва да разберем самата механика.